Здравейте хора, днес ще снимаме видеоклип на тема Brawl Stars. Абонирайте се, остава ни само един абонат до 110. Да, абонирайте се. Ако се абонирате, това ще стане един голям купон. Да. Абонирайте се и за Божи 915. Той за сега има 30 абоната. Поне колко искаш да стигнеш за сега? Искам да стигна 50. Това ми е целта. Добре. Искаш да стигнеш 50 абоната? Да. Добре. Аз искам да стигна 110. Един абонат. Добре. Започваме. Принципно не съм много добър. Да, не си имаме какво. Не играме на Brawl Stars, кой знае какво. Да, играем много малко. Не баш много малко. Някъде, да кажем, 5, не 5. Добре, махам. Здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars. Какво говориш, бе? И днеска Айде, бе. играме с Едгар, стане на 25 ранг. Моя на 26. Обаче... Да, Едгара ми е на 26 ранг. Малък е варианта да закупя. И този Brawl Stars много време я игра. От няколко 4-3 години я игра и много яка. Направих я брутално. Може да се абонирате. Добре, започвам. Може да се абонирате за възможно 915. И може също За год. за емо 915. Казвам се год, бе. Какво? Просто кажи коза. Ще е същото. Ще снимам. След това, ако слушате, да скочи ли върху него или не? Какво? Да, ето. Давай. И ето обичам, че всички това най-добро. Ама няма ли играем, бе? Как може да се изгътим? Значи, направо кисна вет. Ама Божи, не трябва псуваш. Добре. Все така. Сега искам да видим как може да стане... Моята цел е да стана 50 лайка. Сега съм на 30 лайка. Казват са 50 абоната. Не трябва. 50 абоната, да, емо показвам. Да, казах го правилно. И сега ми трябва... Ари са. Не, тук съм убих. А, не. Майко. Добре, явно съм сам. Сетиха се. Сетиха се те. Ео. Хоп. Айде, убихме ти. Не, защо го цъкнах? Не може. Давай, наш. Браво, бе! Боже, аре и ние двамата да играем, бе. Ето 57 героя. Да. Ето го акаунта на Божидар. Това. Може да играем и двамата, ето ние сме се запознали. Да играем заедно. Не знам колко, сигурно от една година. Боже, трябва ми една купа. Една купа ми трябва до 9500. Давай. Една купа. Аз играя пайпа. Добре, имаш. Една купа. Ако тая игра спечелиме, се абонирайте за двата канала. Да. За Божи 915 и за год. Да.
Обате, чакай, че ми се овождиха ръцете. Не, ти пусна дули, бе. Как това ще... Добре. Сета. Мене на нокаут ми е... Принципно на нокаут ми е по-лесно спайка. Ама добре. То на кой не му е? Може някой. Да, не видях. Нищо. Ето. Умрел. Топ пише. От тъпата пайпър, не. Тъпата пайпър, която такива. Перка. Оперката. Ета. Веднага почва с уби. Бате, стига, бе! Ега ти кемпарите просто. Беги. Няма да му убиш. Няма да го убие. Една секунда. Дай да ги да го изведеме. Браво, бе, машина. О, не. И то е там си. Да, идиот. Къде си? Нали, бе? Абонирайте се и за двата канала. Взехме купата. 14 даже. Супер! Емо, моята цел е да стигна... Моята цел е да стигна 10 000 купи. 15 400. А пък аз съм 15 340. Моята цел е да стана 10 000 купи. Давайте. Ще има още много игри. Коментирайте, ако искате да играем още аз и Божи Brawl Stars. Може да играем Roblox. Да, може. Не е идея. Там може да ви показваме как много добри си правим. Може да играем всичко. Тук има Леон. Направим всичко това. Сега ще се... Един гигабайт. Терабайт е най-много, ама добре. Тук си къде. Да, разстои. Бегай, бе. Котенцето умря. Где пипорък? Да му скоча ли се чуя? Да. Ама нямаш супер. Аре, ела. Добре, умря. Ти имаш хай... Той е на 15. Оу, браво. Там. Къде той? Сигурно не си чуя там. Да, видим далеко. Не е там. Да не е тук. Е тук, бе. Бега. Аха. Не, една. Да. Давай, Не, нищо. Второ място. Пак е добре. Много добре. Само да погледна едно нещо. Пишете в коментарите кой се харесва Бъбъл. Бъбълти. И с какъв вкус? С шоколад. Агаци. Който ме е любим. Да. Любима. Или Поров. Който много харесва.
Ти къв яде? Със слайм. Аз явно с слайм, да. Аз ядох сега, да. Но пак е много вкусно. Да, не е зле. Айде, давай. Чакай малко, бе. Една купа и до 26 ли си? Не. Искам и ти с Едгар да ме настигнеш по ранка. Добре. За мен това ще е последната игра и ще приключва това видео. Всъщност не е последната. Последната. Добре, последната. За мен, за теб не знам. За мен също последните. Ако искате продължение, пишете в коментарите или просто Да. можете да лайкнете видеото. Или да, пишете коментари. И пишете дали искате да играем едно в едно с Пайпър на празен мап. Пишете Аз също Бождар. как искаме да играеш на отново на броса. Аз 100% ще го напиша. Който искате да напише в коментарите. Да. След тук ще ни изкемпат. Да видим. Дай ще проверя, харас. Това звуко. Бега, бе, кон. Да, конски гъс в атака, това го чутна. Ка? Поне ти дадох пауър. Не. Не си. Те сега ще се заиграват с другите. Не, бе, ще пукнеш, бе. Ти пукнеш ли? Аз пуквам. Так му щях да скоча. Скачай. И аз сега ще скачам. Не, няма да скачам. Айде. Сега и аз поскачам. Не, никак. Да скачам днес. Скок. Това вече ще е твой. Как я спал на тази пошли. И това ще бъде от епизода. Надявам се да ви е харесало.